Редовното време изтече. От тук нататък само Любе Спасов е този, който може да каже кога матчът завършва. Левски Ботев един на един. Голмайстори 43-та минута, Зайцев от Дуспа за Ботев. И в 52-та минута Сираков за Левски. И сега отново Дуспа. Невероятна кулминация на този матч. В 91-та минута Любе Спасов отново показа Дуспа. Сега показва и жълти картони. Там е Димитър Младенов, може би на него. За съжаление не разполагаме в това предаване с техника, за да покажем повторение. Съборен бе Георги Димитров. Редовното време изтече и отново Дуспа. Дуспа за Левски. Кой ще бъде смелчака, който отново ще застане за топката? Отново това е Наско Сираков. Изпълнение и 2 на 1 за Левски. Това бе 13-я гол на Сираков в шампионата. Трябва да бърза вече Хупчев да изпраща топката напред, пак там каквото стане. Сираков с глава към Григораш. Тодоров. Може би последна възможност за Левски. И гол! Невероятен гол на Николай Тодоров! Ето това трябваше да стане! Господ беше с Левски в този момент! Фантастичен! Невероятен гол на Николай Тодоров и 2 на 1 за Левски! Това може, това, което най-добре може Николай Тодоров, това направи в този момент. Бомбен удар, наистина бомбен удар. Приканвам от самото начало на матча Николай, ако можеше да ме чуе, да направи това, което той направи. Щастие имаше Николай с този удар. Ето как волята, ето как мъжеството могат да доведат до нещо, което едва ли са предполагали гордите албионци. 2 на 1 за Левски, а сега вече Диас Вега трябва да свири края на матча. Никакви основания няма за продължение. Тези, които бавеха резултата, бяха шотландците. Изключителен момент. Още веднъж, обърнете внимание на това положение. Григораш отигра много добре топката. Подадена Николай Тодоров. Обърнете внимание. 20-25 метра бяха разстоянието между топката и вратата. Николай Тодоров простреля вратаря. Дано няма повече продължение. Дано завърши този матч. Трябва сега по някакъв начин нашите да... За продължение. Толкова малко секунди останаха до сигнала на отлично рефериращия този матч Любен Ангелов. Златко Янков. Илиян Илиев успя да измъкне топката. Индивидуална атака. Влиза в наказателното поле. Удар на Илиян Илиев! И това е 1 на 0 за Левски. Минутата е 90-та. Наистина блестящ индивидуален пробив на Илиян Илиев. И това го има във футбола. Футболистите на Пирин са сякаш попарени. Наистина има защо, след като играха наистина много силно в този финал срещу отбора на Левски. Те преглътнаха горчив хап в последната 90-та минута на матча. Микне внимание и може би наистина стана дума вече нееднократно за това. Най-добрият футболист в този матч Илиян Илиев. Ето да видим сега, Боримиров влиза в наказателното поле. Поредна опасност, Наско Сираков. Страхотно разбъркане и в крайна сметка 7 на 1 за Левски, резултат, който наистина и най-големите привърженици на отбора едва ли са очаквали. Ето че след 26 години отбора на Левски отново успя да постигне 7 гола в вратата на ЦСКА. Автор на този 7-ми гол стана отново Наско Сираков. Абсолютен герой в мача с 4 точни попадения, но този гол при всички положения, мисля, ще се съгласите с мен, уважаеми зрители, бе плод на тоталното объркване в защитата на ЦСКА. Това става в 90-та минута на мача. Терена.
Александров премести топката с 25 метра напред в желанието си да я приближи все повече и повече до вратата. Сега той центрира. Таврев излиза да я лови там. От него е обаче Мари Стилов. Захари Сираков. Удари 1-1. Захари Сираков носи равенството на отбора на Левски в последната секунда. Действително на този матч като че ли он, макар че още 2 минути остават от продължението. Любко Петрович е щастлив и се радва за това. А публиката на клуба на терена, действително погледнете какво става, уважаеми зрители, на градския стадион в Ловеч. Нещо не е виждано по нашите терени. Оградата на стадиона е съборена, гитката на Левски на клуба на терена. Тук усещането е сякаш се намираме на стадион в Южна Америка. Невероятно факли горят в сектора, който е отделен за футболистите на Левски. Полицията не може да се справи с тълпата, която тръгна напред. Ето как Ставрен сгреши. Мари Стоилов скочи с глава и отне тази топка. След това Йофуя изпрати в дясно. Тя попадна в Сираков и той с точен шут близко до лявата града отбеляза гола за отбора на Левски. И така в 90-та минута ще бъде записан този гол. Иначе той дойде във втората минута на продължението. Сега да видим дали ще остане време за още нещо интересно или съдята Антон Гецов ще прави. Ситуацията от преди секунди. Телкийски ще центрира целия отбор на Левски, както и този на ЦСКА е в наказателното поле. Удар с глава! 1-0 за Левски! 1-0 с гол на Георги Иванов! Георги Иванов в 91-та минута бележи изключително важен гол за своя отбор. Левски ЦСКА 1-0 след това центриране на Телкийски и Георги Иванов, който отново се превръща в кошмара за ЦСКА. Георги Иванов с отскок успя да се освободи от своите пазачи, да стреля с глава и да отбележи гол във вратата на Немодруг. 91-ма минута, 1-0 за Левски. Изключителен, изключителен и много важен гол. Димитър Димитров, треньора на Левски, който не знае откъде се появи, точно по допейката там, където всъщност няма право да бъде. Няма как да изрази радостта си. Виждате в момента на повторение нарушението на Чомаков, извършено абсолютно безмислено на това място, преди да дойде прекия свободен удар. Щастливия Георги Иванов. Как няма да е щастлив Георги Иванов, когато той се превръща в футболиста с синя фланелка, отбелязал най-много голове в вратата на ЦСКА до линията за изпълнение на ъгъл удар. Георги Иванов отново стига до нея. Бисер Иванов го дублира. Трябва да му подаде той. Така и прави удар на Бисер Иванов. И това е всичко в финала за Купата на България. Бисер Иванов 2-0 за Левски в 90-та минута. Ето как това, за което ви казах, още при отбелязването на първия гол, стана реалност. Отбора на Нефтохимик хвърли всички сили в атака. Бранителите просто нямаха сили да застигнат Бисер Иванов. Той дублира много добре голмайстора на своя отбор и отбеляза второто попадение за Левски. Левски води с 2-0 секунди преди последния съдийски сигнал. Радост за Димитър Димитров. Радост за всички привърженици на Левски. Още веднъж повторението. Оставен абсолютно непокрит. Бисер Иванов прави резултата 2-0. Георги Иванов пак герой в тази ситуация. Гол и асистенция за девятката на Левски. Действително, Георги Иванов е най-добрият футболист в футбол. Костя Головской. Телкийски. Центриране. И 2-1 за Левски, автогол! В 91-та минута. Невероятна. Виждаме Георги Чиликов, но според мен, уважаеми приятели на футбола, това е автогол. Няма значение. Левски води вече с 2-1. Но Томашич, добре. Боримиров към Христо Йолов. Може би последен шанс. Възможно за Емил Ангелов. Боле, Емил Ангелов! Гол за Левски! Гол за Левски! 1-0 Емил Ангелов в 93-та минута. Ето го този смъртоносен удар, който нанесоха силите в продължението на матча. Невероятно! Какво се случи на стадион Георги Аспарухов в 93-та минута? Каква радост! Целият
стадиона на крака. Неописуемо. Емил Ангелов, в резервата Емил Ангелов, бележи 93-та минута. Този гол на Емил Ангелов може да бъде сравнен единствено с попадението на Николай Тодоров Кайзера в матча Левски Глазгоу Рейнджърс през 93-та година, когато именно с този удар шотландците... В момента Лиле Чубов, лилски спортист в последните минути на матча, изостава. Да видим сега обаче удар и това е шести гол. Какво стана в последните минути на матча? Изключителен финал за Левски. Литек се в нокаут. Боримиров, отново в прегръдките на своите съотборници. Балтанов. Огнянов. За Жозиньо. Тов наказателно влай Жозиньо. Дали ще има четвърти гол? Греда. Добавка. 4-2 за Левски. Това вече решава спора. Исмаил Иса бележи попадението, което класира Левски напред и ще успокои тези последни две минути за състава на Ясен Петров. Но иначе поздравления за Лъчо Балтанов и за Мариан Огнянов, които изведаха, комбинираха, за да изведат Жоазиньо. Жоазиньо прави още един шпагат и пак успя да отнеме. Бразилецът безспорно един от най-силните футболисти на Левски в този двубой. Огнянов, отлично дълго подаване надясно. Даниел Младенов, Иса иска топката. Именно към него е насочена тя. Иса! 5-2 за Левски! Исмаил Иса направи това, което направи срещу Дъндолк. Отбеляза 2 гола. Той влиза ги като резерва за победата с 6-0. Ето, че сега бележи отново 2 гола. А Левски ще спечели този двубой с 5-2. Това вече няма никакво съмнение. Отвори се Калмар, след като получи четвъртия гол. И ето, че Левски направи точно това, което трябваше. Играе с Грин, Гаджев, Цветков. Може и да бие тук Иван Цветков. Търси позиция точно това да направи. Не! Подаване Райков! Арш! Гол за Левски! 2-1 за Левски! Шурт Арш! Бележи гол и Левски побеждава състава на Спартак Търнава. Брилянтна атака на сините. Какво направиха футболистите на Георги Иванов в последните минути? Изиграха ги много силно. Всичко тръгна след изключителното изпълнение на Влади Гаджев в 89-та минута. А сега Шурт Арш ознаменува дебюта си в Левски на европейска сцена с този важен, може да се окаже и безценен гол. Трябва да видим още веднъж повторение. Атаката действително беше прекрасна. Защо? Просто защо? Сега трябва да се задават въпроса. Сините не играха по този начин в останалите минути от матча. Защо беше проспано цялото първо полувреме? Защо ти бе така плак в атака, след като се вижда, че има възможности? Голът действително бе отбелязан по един брилянтен начин. Изведащото подаване към Симеон Райков. Браво на младия футболист, който подаде пред отвора на вратата на Хуан. Це защитниците на ЦСКА. Атаката на Левски обаче не е приключила. Няма засада на Владимир Гаджев. Въдръпна се на време. Гаджев след това центрира към Жоао Силва и това е гол. Левски повежда с 2-1 в края на срещата. Николай Митов е на седмото небе. А Жоао Силва оправдава своя скъп трансфер в синия клуб с може би най-важния гол, откакто дойде на Герена. Левски повежда на ЦСКА с 2-1 след попадението на Силва. Уникален матч между Левски и ЦСКА. Страхотен гол на Жоао Силова в последната минута. Отдавна не бяхме наблюдавали толкова драматичен матч между тези два отбора. Така ще се върнат и феновете по трибуните. Тези... Левия фан, който работи доста добре през второто по време. Уникален шанс за Стефан Велев. Има ли кой да вкара? Да, това е 2-1 за Левски. Гари Родригес отново спасява сините в 90-та минута. Левски е на път да спечели този матч. Уникален двубой през второто по време. Много депо. Книга до Станислав Ангелов съвсем сам в ляво е Илиан Йорданов. Удар и гол! Гол на Станислав Ангелов. Левски може би ще грабне титлата. Невероятна развъзка на този двубой. Уважаеми зрители, виждате какво става по трибуните. Левски нанася своя удар във втората минута. Отдаденото от съдята продължение. Едва ли и такава драма сме си очаквали, че ще се случи, но Левски е на път да изтръгне титлата от ръцете на Кирил Домочиев и на всички в Лудогорец. По подобие на случващото се в Загреб, когато всички лудогорци легнаха на терена, след като получиха гол в продължението, в същата гледка сега се повтаря на стадион Георги Аспарухов. Ето го положението, ето го удара на Станислав Ангелов. Имаше рикошет, струва ми се, Базил де Карвалио. Трябва да видим още веднъж.
Но по-скоро Базил де Карвалио отклони тази топ. Не, Мичел Бургзорг. Резервата Мичел Бургзорг с това докосване, което може да косва защитата на титлата за неговия отбор. Невероятно, но в трети важен матч Левски печели, може би, в дадено. Николай Митов е изгонен, но какво от това неговия отбор е на път да стигне до невероятно ценен успех, който ще доближи само на крачка сините от титлата в Нью 7 футболно първенство. Виждате какво се случва Митов сред феновете. Самия той не може да повярва на това, което вижда, но с връзка страхотна битка 95 минути на стадион Георгия Спарухов. А Левски е на път към 27-на шампионска титла. Гледа си часовника Георги Йорданов. И в този момент чуваме последният съдийски сигнал. Левски Лудогорец 1-0. Автогол на Мичел Бургзорг, който може би е със цената на загуба на титлата на Лудогорец. Левски спреварва Лудогорец с една точка, два кръга преди края. Уважаеми зрители, страхотна, страхотна драма. Да губи се тук изненадата. Прохаска ще центрира към далечната града. Там удари гол! Левски вкарва гол в последните минути. Луис Педро, който дълго време оставаше пасивен на крилото, се разписа в последните секунди. И ето как след всички критики към атаката на Левски, сините вкарва. И това е гол! Антонио Аниете! Точно когато изминаха добрите 90 минути, Антонио Аниете хвърля домакинските привърженици в екстаз. Левски е на няколко секунди от финала на турнира за Купата на България в третата, веднага след като бе показано добавеното време. Антонио Аниете праща Левски на финал в турнира за Купата на България. Какво разочарование за Лудогорец и истинска неподправена синя радост. Още веднъж попадението. Антонио Аниете оставен абсолютно непокрит. Ето го изстрелът, с който бе преодолян на Владо Стоянов. Каква грешка само в защитата на Лудогорец. Страхотен изстрел на Аниете. Прохаска и крачка, че ни се разбраха. Не, Прохаска стигна до топката. Тук се сблъскаха двама в зелено. Възможно за Левски. Прохаска не е в засада. Подаване е възможност и това е гол! Гол майстор Божидар Край в 38-та секунда на добавеното време. Тази многоголова атака води до гол в полза на Левски. Дали Левски тук посега към победата? Остават 3 минути от добавеното време. Те ще са малко по... ...на Нефтокимик. Пиргов, диагонално подаване за Прохаска. Дали топката ще достигне до Словака? Да, това може да е интересно. Центриране на Прохаска. А, тук дали нямаше игра с ръка на Велков? Да, и Дуспа. Тук вижте начина, по който протегна лявата си ръка Велков. От една ситуация, да, можеше и Нар да нанесе удар от въздуха, но струва ми се, не бе в никакъв случай принуден да играе по този начин Велков. В третата минута на добавеното време сме. Прохаска се засилва. Внимание! Удар, града и гол! Левски ликува и посяга към... 2 на 2. Бари за Драган Михайлович. Търси втория си гол в матча. Драган Михайлович, и това е Дуспа за Левски. Ивайло Стоянов след, може би, секунда за закъснение маркира играта с ръка на Игор Пластун, който сега се опитва да го убеди, че топката се е отбила преди това от неговото бедро. Разбира се, Пластун ще може да се надява тук отново на Георги Кабаков, който евентуално да коригира или да насочи към корекция. Сигнал на Ивайло Стоянов. Георги Милонов с изпълнение, което е отразено от Симон Слуга. Много слабо използване. Системата за видеоарбитраж отново ще съдейства на бригадата на терен. Струва ми се, потвърждение има от този кадър. Петков срещу Слуга. Какво ще избере Харватина от целия гол, но Марин Петков не бърка. 3 на 2 за Левски в 101-та минута, макар и да е много по-коректно да кажем, ще плати цената на това, което направи. Също както и Сотириум, много хубаво изпълнение, въпреки че Слугал
откатна посоката, в която ще стреля Марин Петков. Изпълнението на 18-годишния талант от синята школа беше достатъчно остро, достатъчно точно, за да не остави шансове на 191-сантиметровия харватин. Петровски стигна пръв до топката. Неговото повеждане обаче се оказа отнета топка в полза на Левски. И вероятно една от последната възможност, вероятно една от последните възможности за сините. Петри. Даване в наказателното поле! 2-2! Искахте драма! Ето ви драма! Минутата е 92-а, а по всичко изглежда, съдейки по лицата на футболистите на терена и по начина, по който Филип Кръстев отпразнува това попадение, че именно той в този момент е героя в синьо. Фатална пропаст, която се отвори тук в защитата на разградчани. И в крайна сметка грешника в синьо до този момент Келиан Вандеркап е този, който се превръща тук в герой. Безкрайно тежко гостуване и две домакинства на истината. По какъв начин обаче ще завърши този двубой? Отговора е с победа на домакините. Е, Левски очевидно бе решил да запази драмата до последния миг на тази среща. Вероятно, за да може и успеха за сините да бъде...